Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Тихомир и днес ще снимам на Minecraft Pocket Edition. Ще бъде поредица, но първия ми клип се прецака и не исках да почвам поредицата от начало. Няма значение, вижте какви колко малко неща. Така че ще почна от тук, дано нямате нищо против. Дано. Ей, това ми трябва. Пусна ли ми? XP ми пусна, да. Не струва. Така. Съжалявам, че не говоря, просто не мога сега. Сега нищо не става. Прогреса ми е само да убивам. По 2 пържоли ще ми дават. Точно така. И хайде. Дай пилето си. От тук можем да придобием камък. Значи клипчетата ще ги правя най-много по 7 минути. Съжалявам за това, но иначе видеоклипът ми пише не може да се възпроизведем. Сори за това. Не съм искал. Наистина, аз искам да снимам повече, по-дълго време, повече. И да, но не може. Не знам защо. Така. Кирка направихме ли си? Кирка имаме. Значи трябва ни само брадва и лопата. Брадва и една лопата. Всичко имаме. Така. Чаркол си правим в момента. Хоп. Така. Ето това е. С него ще си правим малко факлички, само че не вафлички ще си правим. Скоро ще си слагам пържолите. Нека да копаем през това време. Да имаме повече как. Между другото, просто и така ви казвам. Отидете в канала на Heavenball и му харесайте всичките клипове. Също така на Shadowhakes и на DOD. Харесайте канала, абонирайте се за техните канали, за моя и харесвайте ги. Ако ги харесвате, продължайте да ги харесвате. Те са най-готините ютубъри за мен. Сигурно и за вас.
Дали аз ще стана такъв? Едва ли някой вярва в това. Няма значение, искам да си играя. И познайте кой ме научи да намирам диаманти? Heavenbull? Кой друг? Heavenbull. Той много бързо намира диаманти. И това ми харесва в него. За Майнкрафт говоря. Диаманти. XP. ZXP. Бум. Така. Не излизай. И както Heavenbull вика, ще си правя Enchanting таблет. Когато му дойде времето. Така, мисля до тук да спирам първи епизод. Само да правя тук една къщичка да се сейвна. Така, ето тук ще си оставя леглото, ще цъкна и готово. Вече съм сейфнат. И благодаря, че бяхте с мен. Харесвайте клипа, абонирайте се. И аз трябва да си довърша толкова. И довиждане.